коледно ниво, но с коледни нива да крия нещо, но трябва да видите какво е това. О, ще зачудвам. Не знам къде идва онези, онова, където си беше. Но тук трябва да чупиш. Това е огъня. Не знам какво ще стане, ако падна тук. Сигурно ще падна и ще започна отново с този ринг. Но не знам как трябва да чупа и да откривам огъня. О, това е онова иконата. Я да го видя. Виж, чакай. Какво има в това? В това его няма нищо и... Уау! Котко! Айде, стига, де! Това е някакви си бък, където не ми дава да гледам сам и натам какво има. Правят си правка и не знам какво трябва да се случи в тези снежинки. Нещо сте счупили. Странно. Отидох при него и падна. Дядо Коледо, това наистина ли си ти? Имаш нещо на шейната. Дядо Коледо не знае за шейната си, какво си има. А какво те ху-ху-ху-ху-ху-ху? Какво? Аз мога ли да бутам? Не. Не знам как мога да отварям подаръци. Трябва да има дядо Коледа. Още ху-ху-ху-ху-ху ще му скоча на главата. И знам, че е коледно. Но трябва да побързам. Друго нямам да правим, защото бил бронза съм бил 5-1, да знаете. Защото май го знаете още, защото не съм изпратил. И свършва. Ооо! Добре. Дигатос. Не. Стига де. Стига не. Мога света. Не знам как да изглежда. Има за абониране, но не ми работи. Гледайте. Не ме търси. Сериозно. Ще играе сам. Не стоп мазна и изрезана. Само че да съм извън картата да отида. Оде.
мишко е това? Огромно веднага нещо ще се случи. Видяхте ли? Това е с мишките. И тук се качва. Какво? Само с райкове трябва да сте закритвали. Само не с такива идиоти, които само с обои. Съдура. Освен пък обичам повече котки от всякога. Искам да бута работи, котко. Представете си, че можете да го откриете само в Google Play, но телефонът ми беше оправен и няма апдейт. Извинете ме. Нарочно. Опс, не бях аз. Какво? О, мишка, здравей! Трябва да довърша квестове. Трябва да започна от начало. Още секунди трябва да има тук. Да завърша квеста и веднага бам. Това е за котка му. Нави Apple Pen. Какво? Да ти за тази мишка. Тук има много мишки. Мисля, че има друго коте. Пица! Временна пица. Трябва да се кривата. Това е невъзможно. Това беше този клип. Дайте лайк и добър коментар. Да не е сута и